Венера влиза в Дева на 19 септември и остава до 13 октомври. Време за любовна хигиена. Принцесата слиза от сцената, слага престилка, подрежда шкафовете на сърцето и бюджета. Любовта вече е детайл, не фойерверк. Южният възел в Дева връща стари сценарии. Бивши, нови хора със същия модел. Доказвам се, спасявам, поправям. Тестът е прост. Ще се вкопчиш ли в почти достатъчното или ще позволиш да си тръгне, за да дойде истинското? Парадоксът. Привлича ни точно онова, което ни изтощава. Финансите също са под лупа. Работа с малко заплащане и огромно даване. Спестяване до крайност, докато радостта се изпарява. Или пък практични дреболии, които пробиват портфейла. Капанът на южния възел е малкото и уж сигурното. Северният възел в Риби шепне: довери се, отпусни контрола, отвори сърцето, там е изобилието. Близнаци, Стрелец и Риби ще усетят най-силно въпросите на този транзит. Какво ми носи реална стойност, къде давам повече, отколкото получавам и как изглежда здравословната любов? Ако резонира, направи малък ритуал. Почисти, пренапиши стандартите, избери грижа вместо жертвеност. Харесай, абонирай се и сподели. Нека тази Венера подреди пътя към по-чиста истинска близост. Пиши в коментарите как ти влияе и какво освобождаваш, за да влезе повече любов, светлина и радост. Щастлива съм, че си тук. Харесването и абонаментът ти ще ми дадат още сили да творя.